първо за закъснението, поради непредвидени обстоятелства по дъжда и свалянето на хайловете, отне малко повече време да започнем. Така, днес ще си говорим за лос функции, т.е. функции на загуба и оптимизация общо взето. Преди да започнем обаче имаме малко административни неща, които искам да покрием. Тестовете започнахме и проверяваме, не сме ги довършили. Като цяло още има и хора, които не са направили теста, така че най-вероятно ще дадем някакъв фидбек и резултати следващия път. За сега това, което аз бях докато предах и това, което получих като обратна връзка, изглежда, че нещата са като цяло са окей. Фундаментите нали, са общо взето там, което мен ме радва, нали? Т.е. не би трябвало повечето от вас да има проблеми с материята. Въпросът е. Има ли шанс да провалили това тест? И ако има такъв, предстои срок за първо домашно, трябва ли да се потим да го правим? Да. Ами, да, като цяло, това, което си говорихме с колегите, може би, ако има някой, който след виждането на теста има желание да отпише курса, нека го отпише, останалите най-вероятно няма да... Ще ви дадем съвети къде евентуално да положите малко повече усилия да си преговорите неща, но не мисля, че някой ще му отказвам да тръгне по този курс, да кара този курс. Други въпроси? Okay. Като днес общо взето ще е доста натоварена програма, ще започнем с лекция, после ще има гостуваща човек, който ще презентира, ще има кратък нетворкинг, който ще обясня повече какво ще представлява малко по-късно, после пак ще има лекционен материал и накрая ще свършим с първите упражнения реално в курса, т.е. те, които от вас са си взели лаптоп и ще могат нали, и по време на часа да задават въпроси и да го имплементират на място. Останалите могат просто да гледат, можете да се групират по групи, ако случайно някой от вас няма лаптоп и така. Добре. Писал съм в Slack канала, то някой от вас ме питаха. Препоръчвам ви преди лекция, особено преди неделя ден, или преди я дойдете да си следете Slack канала, защото може да има информация, която е важна. Така. Ми добре, сега малък преговор от предния път. Тогава си говорихме за имидж класификация, т.е. класификация на изображения. И общо взето се борихме с факта, че примерно по изображенията се сблъскваме с много проблеми, от сорта, че камерата може да е под различни ъгли, осветлението може да е кофти, зад самия обект може да има фон, който е пречи на самото изображение, може да има леки деформации на самия обект, обектът да е по-скрит от нормалното, или пък да има много видове, много подкласове на този обект, които да въртат алгоритъмът ни за категоризация. Освен това говорихме накратко и за CIFAR 10, който е всъщност сравнително основен дейтасет от грубо, може би към 50 000 тренировъчни изображения, с 10 различни обекта, които може да видите там горе. Реално този дейтасет е съвсем основен, но се използва нали, за такива задачки. Доста по-лесно се подкарват алгоритми на него. Говорихме за K-means като алгоритъм, как реално може да го използваме за класификация на изображения. Говорихме също така как да си разбиваме дейтасета по такъв начин, че да можем да правим machine learning върху него. Говорихме за основни неща като тренировъчен дейтасет, validation, тест, както и за общо взето как да правим кросвалидация. От към линейни класификатори започнахме да разглеждаме най-простия тип линейен класификатор. Горе-долу разгледахме как се взимат решения от него и всъщност нали, обяснихме как всъщност теглата, които ни помагат да взимаме тези решения, ако после ги изгубим обратно в изображение, ни формират някакъв вид шаблони. Тези шаблони, реално които са духа, можем да добием някаква представа на базата на какво, на какво взима решение класификатор, на каква база и какво горе да търси. Така, това беше общо взето от предния път, какво покрихме и реално стана нали, стигнахме до този момент, където започнахме да говорим за класификатори и всъщност как обучаваме по такъв интересен начин алгоритъм да взима решение. Обаче сякаш остане един много важен въпрос на отговорен,
Да, точно как откриваме тези тегла W. В смисъл, говорихме как тези тегла W ще ни служат по някакъв начин, ние на базата на тренировъчната дейтсет, нали, ще ги намерим. И на базата на тези тегла W ще взимаме решение. Въпросът е как го правим. Някой има ли идеи? Какво ни трябва, за да можем да намерим тези тегла W? Окей, добре, значи ти каза нещо, което ни трябва, очевидно са истински. Очевидно ни трябват истинските отговори. Добре, и каза, че трябва да намалим някаква грешка. Окей, как измерваме грешката? Ми зависи, примерно, може просто число да извадим от верните грешните или нещо подобно. Окей, т.е. това, което предлага колежката ви, е всъщност, очевидно за подобрим нещо, трябва първо можем да го измерим. Това общо взето какво ти се борите в живота, дали ще е стартиран бизнес, стартиран продукт, машин лърнинг алгоритъм. Реално, за да имате идея какво трябва да правите, обикновено ще трябва да имате някакъв начин да оцените колко добре сте се справили. Както и в университета, нали? Затова има и оценки. И първата ни задача всъщност е как оценяваме алгоритъма колко добре се представя. Втората задача всъщност пак колежката ви спомена, на базата на тази оценка ние по някакъв начин трябва да измислим как да подобрим теглата, така че да са по-оптимални пари. И с това всъщност наблизаме в първата подтема за днес, която е лос функции, т.е. това са функции на загуба. Това са функциите, с които реално ще работим, за да получим някаква оценка, колко добре се справя алгоритъмът. Опростяваме малко примерите, защото 10 класа са доста, ще работим за момент с 3. Т.е. приема, ако имаме пак същия CIFAR 10 дейтасет, извлекли сме само кола, котка и жаба, нали, от този дейтасет. И приема това и класификатора ни е дал някакви скорове, които можете да видите общо взето тук. Така. И сега вкарваме малко дефиниции. Общото взето, това, което можем да видим, е, че пак имаме тренировъчни данни. Имаме и определен тип лейбъли, които са Y, ги обозначаваме с Y. И реално това, което сега ни предстои да направим, е измисляме си някаква лос функция L, която прекарваме през всички тренировъчни данни, за които имаме съответно и лейбълите. И след като прекараме всичките примери през тази тренировъчна функция L, това ще ни даде някаква идея каква, колко добре се справи алгоритъмът ни в предсказването на коректните класове. Има ли неяснота до момента? Добре. Очевидно това беше разместено. Добре, пак се връщам. Имаме хикс като входни данни, т.е. примерно хикс 1 ще е определен тип изображение, Y 1 ще е класът на това изображение. Работим хикса всъщност изображението от тренировъчния на дейтасет. Прекарваме ги през алгоритъма, който има някакви тегла W и той се важа някакъв резултат, който наричам в случая S. Да, обаче не казахме, че когато ги търсим. Значи, точно с някакви случайни. Така, първоначално това е много добър въпрос. Как започваме? Винаги в началото обикновено се започва с някакъв вид инициализирани тегла. По-нататък в лекциите ще разберете тънкостите на това как да инициализирате теглата, защото дори това си е доста интересна тема в дълбоките мрежи, защото има много неща, които може да стане зле или добре, ако направите тази инициализация както трябва. Общо взето, за момента предполагаме, че почваме с напълно произволни числа. Може да си представите от 0 до 10, примерно, от Random Distribution Generator. Така. И сега, първата лос функция, за която ще си говорим, всъщност е, тя се нарича SVM, което е на Support Vector машините лос функцията. Има ли някой, който не го страх да опита да разгадае този математически код и да ми разкаже какво точно се случва в него? Аз ви препоръчвам да не гледате долното, защото е малко по-сложно за разбиране. Гледайте по-скоро горния ред.
и да видим дали някой има интуитивна представа какво точно прави тази лос функция. Като S, Y, I, в случая ни е, нека погледна, това би трябвало да ни е правилния, така, да, това би трябвало да ни е правилния клас, т.е. S, Y, I ни е всъщност правилния клас, т.е. приема, ако сме изтеглили първата картинка, която ни е коткал, класът, нали, съответно ще е числото 0, примерно, ако кажем, че котката ни е 0-вия клас. Да? Пенсумно, не трябва да си тема по всичките класове, техната стойност. Пълно, ако е ни е котка, Y-ка ще ни е 0-0-0. Където, съответно, това, което наша работа ни скарва, пълно, ако е 0,5-0,5-1, всяка тези стойност се вади със съответната от резултата и тази сума ни е лосконцата, защото трябва да се вземе разлика, където е където се познае, също така където сме сгрешили. Горе-долу да, все малко по-интуитивно как би го парафразирал това нещо. Взимате примерно един пример, една картинка от тренировъчния дейтасет и гледате. За всеки един от възможните класове, които в случая са котка, куче и жаба. Така ние сме изтеглили картинката на кола. И то почва да гледа. Окей. Чайте, че ми скочи нещо от Windows. Да, и реално алгоритъма гледа всеки от тези типове класове. Тоест, примерно гледа картинката на кола. Резултатът, нали, в смисъл, ние знаем, че това е картинка на кола. Предикшена дали е котка, дали е поне с скоро, дали се различава с поне едно повече. Т.е. предикшена на това да е кола, трябва да е поне с едно повече от предикшена на това да е котка, примерно. После гледаме. Предикшена от това да е жаба, нали, трябва да е поне с едно по-малко имах преди, това по-малко от предикшена на това да е кола. Т.е. нашия класификатор се старае по такъв начин да сложи safety margin, че който и отдее от грешните реално предположения, които е направил класификатора, да има поне единица разлика в скор. Т.е. иначе казано, направо ще първо ще мина с пример. Ето, гледаме в момента картинка номер 1 има като цяло това е котка, нали? И съответно гледаме сега класовете. Котката с котката не го сравняваме, защото е същия клас. Ние знаем, че скоро ни за котка, няма за какво да го сравняваме и направо за това го сравняваме с кола. Дали е кола? Алгоритъмът в случая примерно ни е предикнал, че шанс това да е кола е 5,1 като скоро. Нали? И затова съответно имаме 5,1 минус 3,2, което ни е предикшен на това да е котка. Плюс 1. Сега, тук, понеже реално разликата не е достатъчно голяма, съответно prediction на това да е котка е дори по-малко prediction на това да е кола и затова алгоритъм ни казва, окей, очевидно тук сме направили грешка и затова наказваме с 2,9, нали, 0, в смисъл ако гледаме само първия макс, как изглежда, максимум от 0,0 и 2,9, всъщност ни е 2,9. Това за какво се случва? Пак защото очевидно предикшен е, че котка не е достатъчно уверен и очевидно сме направили грешка. Сега, ако погледнем после и другия пример, който е дали е котка, т.е. картинката за котка дали всъщност ни е жаба, жабата има минус 1,7 като скор. Изваждаме от него минус 3,2, защото това е prediction за котката. И гледаме, окей, това очевидно вече има повече от една единица разстояние между тези две числа. Т.е. в случая 3,2 е на повече от единица разстояние между 1,7. И съответно пенълтито за този prediction е 0, защото котката е била доста по-добре предречена, че в смисъл, повече сме предрекли, по-добре сме предрекли, че това е котка, спрямо това, че е жаба. Общо взето класификатора минава по всички класове и гледа. Окей,
това, което сме предикнали, знаем, че ни е правилният клас всъщност, което в случая е котка, дали има поне единица повече като скор от всички останали класове. Така, не е малко време, защото се събирам мислите. Успяхте ли? Има ли въпроси по това? Има ли някой, който не успява да го разбере, за да пробвам да перефразирам? Само аз съм. Бахте, колко съм. Добре. Може ли? Така ли, че... Числата от къде са взеха число, казва, че са равни, обаче това W как се впита в цялото нещо? Така, значи ако си спомним предния път, имаме... имаме едно уравнение, нали? Общо взето се връщаме пак на фундаменталните. Линейната регресия, което е всъщност един линейен класификатор, е общо взето линейна регресия. Това, което представлява линейната регресия, е просто една такава линия, която се опитва най-добре да опише данните. Сега ние казваме, пак правим си линейен класификатор, което не е нищо повече от линейна регресия. Нали? И това ни дава някакъв скор, нали? Което няма да наричам Y в случая, ще наричам S. Но реално как се смята една права? Една права се определя от това уравнение. Нали? Ако имаш всъщност много различни... тук имаме само хикс, нали? Т.е. ти обаче можеш да имаш много повече различни dimensions, нали, на входните данни. Т.е. може да не е само един тип входна данна, може да имаш 2-3 различни фичери, които гаш. И тогава казахме, че има едно W, което го умножаваме с един вектор хикс и добавяме някакъв bias, примерно, бе голям. Сега, W е това. Цялата идея на machine learning е общо взето да намерим това. Съответно, се опитваме да го намерим. Сега, за да го намерим, ние трябва да го оценим. Първоначално ние това го инициализираме с произволни числа и се опитваме да разберем, окей, те произволни числа, колко са близки до реалния отговор. И, всъщност, даваме input изображение X, умножаваме го с W и то започва ни генерира някакъв скор. Тоест, примерно за изображението на котката, ни генерира тези числа, които са какъв е скоро това да е котка, какъв е скоро това да е кола, какъв е скоро това да е жаба. Най-високия скор ни определя класа, който сме предикнали. Очевидно, първият пример е грешен, защото най-голямия prediction е 5,1 за кола, а това е котка. Така, връщаме се малко назад на тази картинка, която я пропуснах. Пак цялата идея на този алгоритъм, ако кажем, че S, Y от T, реално, т.е. това, което нормално е хоризонталната ос, хикса на линия, всъщност S, Y от T, това е скора на истинския клас. Това, което виждаме на тази графика, Y координатата, т.е. вертикалната координата всъщност ни е загубата, т.е. колко сме сбъркали. Това, което ни казва това, тази картинка тук, е колкото повече се увеличава, нали, примерно, колкото повече се увеличава скора ни S от Y и, нали, имаме някакъв safety margin и ако последния, нали, ако стигнем до толкова, че да имаме поне една единица разлика, вече той реално се сплесва и става 0. Тоест ние нямаме да наказваме алгоритъма ни по никакъв начин. Този safety margin е реално, това се грижи да имаме поне толкова стояние от който и да е клас. От другите. Да. А преди това тези числа ми анализират се в някакъв начин, защото тези числа са от сорта на 500 или 10 000 единица разлика, ще е нещожно, ще е бъде работно, като се казва, че са еднакво вероятни. Да, това е добър въпрос. Принципно, това, което се оказва, по-нататък ще говорим за нормализация. Оказва се, че въпреки всичко този алгоритъм на C не му влияе нормализиране или седаните или не. Това, което се случва вътрешно, нали, мислете си по този начин. Данните се скалират или дескалират. Има някакво значение, нали? не е да го няма, но си го мисля по-скоро така. Имаш приел някакво решение, което трябва да вземеш. Това е грешна данна, това е коректна. И то приема като чертае това нещо, ще гледат всички грешни данни, нали? Да им оставя поне някакъв буфер, който в случай единица разстояние. Сега, както и се скалират данните, то ще се опита да си остави този буфер, нали? На базата на супер големи числа, нали? Просто в този маржин някакси ще избледнее леко, но пак ще го има като някаква граница, където ще се опитва нищо да няма в тази зона, от грешните класове. Това е вътрешното си прави decision boundary. Има ли други въпроси?
Така продължаваме по примерите. Сега ще разгледаме останалите. Избираме втората картинка, която ни е за колата. Това ни е втория пример от датасета. И гледаме сега. Знаем, че коректният prediction е, че това е кола. И гледаме колко е разликата на prediction, че това е кола, с prediction, че това е котка. И това е всъщност първото ни, първия ни макс се определя по този начин. Сравняваме prediction с кола с prediction с котка. Очевидно има повече от единица разлика между двете числа и колата е повече от котката, съответно макса ни е 0, нали, за това нещо. Тоест не наказваме алгоритъм, защото той реално добре се справя. Взимаме втория, отново в случая пропускаме, всеки път пропускаме изображението, което ни е кола с кола, не го сравняваме, просто защото няма смисъл. По логична причина. После продължаваме надолу, като пробваме, окей, нека видим примерно колко се различава prediction ни това да е кола с prediction ни това да е жаба. И тук втория макс, който виждате, всъщност се грижи точно за това нещо. Отново колата, prediction, че кола са доста повече от prediction, че това е жаба. Съответно не слагаме наказанието. Имаме 0. Целият лос си остава 0. Има ли въпроси по този пример? Окей? Продължаваме с третия пример. Той може би най-лошо перформанския пример. Знаем, че това е жаба. Съответно гледаме prediction ни за жаба е минус 3,1. Сравняваме с prediction, че е котка. Еми котката не само, че няма единица да е по-малко, ами е по-голямо от този prediction. Съответно макса ни е казал, окей, ние тогава ще накажем алгоритъма с тази сметка, която се случва в макса. И проверяваме същото и за това дали е кола. Пак се оказва, че доста грешно сме подредили теглата и съответно взимаме някакво наказание, което общо е 12,9. Общо взето, цялата идея, нали, ако имаме 3 снимки в тренировъчния дейтасет, минаваме през 3-те снимки, правим оценка на всяка снимка, колко зле се е представила, нали, или колко добре се е представила, зависимо как гледате. И съответно събираме всичките 3 числа, делим на 3, защото усредняваме, взимаме т.е. минимум на цялото нещо и получаваме крайната лос функция. Това е всъщност колко зле се представи алгоритъма на текущия ни тренировъчен сет. Има ли някакви въпроси? Окей. Сега тогава ще попитам някакво въпроса. Какво се случва с загубата ни, ако всъщност променим съвсем малко числата при втората картинка? Ей тук. Някой има ли идея какво ще стане? Помислете си, че една промяна ще е нещо в сорта на плюс-минус 0,3. Какво ще се случи на лос функцията? Не би трябвало да се отрази. Ръце? Не би трябвало да се отрази на функцията. Не би трябвало да се промени. Защо? Защото макса няма да трябва смисъл. Нулата реално пак ще ни е максимума. Окей. Някак си да го парафразирам, понеже тук колата ни е доста уверено, ако не предихнали, че това е кола. 4,9 сме сложили като оценка, че това е кола. Всички останали са адски по-малки числа, нали? Разликата е с около 2 единици някъде. Между най-голямото и следващото най-голямо. Съответно ние дори да променим най-голямата стойност надолу и следващото най-голямо нагоре, пак това няма да има никакъв ефект, защото ще имаме safety margin, ще ни увери, че е реално всичко окей. Нали? Има ли въпроси някой по това нещо? Добре, следващ въпрос. Коя е най-малката стойност на тази лос функция и коя е най-голямата? Най-малката стойност е 0, която ще ги разпознава добре, а най-голямата е няма лоджа. Тоест? Без разлика. Каква? Оставащата на станция. Да, супер. Добре. Окей, продължаваме напред. Започваме, както казах, обикновено инициализацията, те първо ще по-нататък ще учим как се прави, но да предположим, че почваме с малки числа, клонящи към 0. Каква е на първата стъпка на алгоритъма, т.е. на първата оценка, каква ще е оценката? Облиска до 0. Моля? Облиска до 0. Облиска до 1. Точно така. Окей. По-скоро около 1. Защото нали
на сумите всичките ще са по единици, после като то е n по 1, върху n върху около 1. Окей, ти каза близки до единица. Добре, някой искаш ли да минем през целия пример? N по единици. Това като са близки до 0, ще съм само тази единица, която е най-една. Добре, така, значи казвам, теглата са близки до 0, т.е. в тази сметка имаме макс от 0 и да кажем всичко е 0. Кое е макса на това нещо? Добре. А това за колко типове класове ще го направим? В случай казвам, че го правим за минус 1. Тоест колко е? Моля? Имаме за N минус 1 класа да съберем числата тук. Тоест цялата сметка, реалност, нали, понеже пропускаме класа, който ни е верния, ние не го смятаме за всеки един клас, но ако е по-лесно, може да кажем, че ще го направим за всеки един клас и това би трябвало всъщност отговора да ни е 3. Нали? А ако го направим за N минус 1, ще е 2. Каква е идеята тук? Това го правим реално за... Ние като сме изтеглили едно изображение, да кажем котката, ние сравняваме с окей, каква е загубата, нали, дали сме се объркали, какъв ни е коста при prediction, че това всъщност не е котка, ами е кола, примерно, и какъв ни е коста при prediction, че това всъщност не е котка, ами е джава. Тоест ние минаваме по всичките класове. И затова всъщност не е единица. Единица, ако гледаме само един клас, но ние в случай имаме 3. Пропускаме класа, който знаем, че е верен. И остава само 2 класа. Има ли някакви въпроси по това нещо? Да, N минус 1 в случай, когато пропускаме или N, когато не пропускаме. Окей, колко от вас го разбрах? Добре, супер. Окей. Добре, а какво става всъщност? Да, какво става тук? Ние това вече всъщност документираме. Има ли някаква разлика дали сме използвали мин вместо сума? Извинявай, те чук. Дори че имаме плюс единица за този пример, който сравняваме с верния. Добре, въпросът е по-скоро какво става, ако примерно при изчисляването на лоса на един пример използваме сума вместо, т.е. мин вместо сума. Остане едно. Да, ако използваме класа, ще стане едно, ако не използваме класа, ще стане 2 делено на 3 примера. Така, добре, а какво ще стане, примерно, ако в този случай, да кажем, функцията промени така, че всъщност се вдигаме на квадрата? Кое на квадрата? Целият макс, вместо ванила версията, да използваме квадратичка. Ще не казвам повече, тези сме изглежда много. Да, т.е. в момента оригиналната версия ни казва, окей, ако някой от класовете не го предиктваме правилно, нали, трябва да го накажем алгоритъма. А в случая не просто ще го накажем, а ще го накажем на квадрат. Т.е. примерно грешката ще се уквадрати, ако има такава. Има ли въпроси по това? Окей. Да речем, че сме намерили някакво W, нали, в тази функция, където ни дава всъщност загуба от 0. Не. И уникално ли или не е уникално? Не. Някой е така. Се престраши. Аз исках да попитам и се пак. Идеята е, че ще стане лоша мисля. Да влияем на друга връзка. Т.е. не трябва да видим с тази обратна връзка, как чрез изчисленото тяло ще коригираме положените друга връзка. Точно така. Значи въпросът беше,
В момента нямаме информация как подобряваме далгито. Но предположим, че живеем в някакъв страхотен свят, научили сме от първия път перфектното далгито. И то ни е дало нулева функция. Нулева лош функция. Това уникално ли е? Това дало и уникално ли е според вас? Не. Окей, супер. Не е уникално наистина. Нали сега тук всъщност беше пример за това. Окей. Ето как може да не е уникално. Т.е. примерно да вземем случая на колата. И това, което казваме е примерно ако отвоим W, съответно и скоровете на всеки prediction ще се отвоят, нали така. Т.е. от 4,9 ще получим 9,8. Т.е. приемам проблема на първия пример и втория пример. От 4,9 ще получим 9,8, защото сме отвоили теглата. Съответно казва се обаче, че независимо как скалираме тези тегла, обикновено няма да има разлика, нали? Общо взето разлика няма. И сега, това не е може би перфектният вариант, нали, за един алгоритъм, а при ред причини. Откъде идват, нали, основната причина това се случва, нали? От една страна, значи ние като сме тренирали през тренировъчния ни модел, по някакъв начин си нагаждаме данните, нали, е това нещо тук. Направим на тренировъчните данни. Тоест намираме W на базата на тренировъчните данни. Като кажем тренировъчните данни, ни изглеждат по този начин. Сега, очевидно на нас ни липсва информация. Тоест, примерно като имаме само 5 точки, не само по този начин можем да ги свържем. Нали така? Има хиляди начини, по които можем да ги свържем. Сега, съответно можем да го направим по много сложен начин. Можем да го направим по по-прост начин. Тоест, примерно ако имаме тези точки, нали, да кажем, може не просто така ги свържа, мога да ги свържа така. Това ще е някаква уникална функция, нали? Но си е валидна функция. Тренировъчните данни доста добре ще ги опишат. Обаче се връщаме пак на проблема от миналия път, че ако всъщност цялата идея на машин лърнинга не е да се оправим добре на някакви тренировъчни данни, да ги назупкаме перфектно и после да се окаже, нали, че в реалния свят, като дойдат нови данни, алгоритъма ни не се справя добре. Идеята на машин лърнинга е имаме тренировъчни данни и като дойдат тези зелени квадратчета, ние трябва да успеем добре да предположим нали, всъщност те какъв клас трябва да са или как трябва да ги предикнем. Съответно в един момент се оказа, че ако може би бяхме прекарали просто една много проста линия, модел ще ни е по-добър. И сега пак, нали, има много W-та, които можем да изберем. Задаваме си въпрос обаче кое е най-доброто, защото в момента някакси не сме отговорили на този въпрос. И сега си имам първо един въпрос към вас. Какъв тип уравнение е синята линия? Някой има ли идея от математиката, как се нарича? Полином, окей. Да, това е полином, т.е. Идеята е, че примерно, ако имаме х на 3-та плюс примерно х на 4-та плюс 5х, това е по някакъв начин вече тази функция се извива. Т.е. това в случая ни е полином. Окей, очевидно, както видяхме, в нашия случай тук имаме синя линия, която е някакъв полином с по-висок степен. А се оказва, че едно уравнение от първа степен на линия е тотално перфектно. В смисъл, то ни върши перфектна работа, нали така? Този въпрос може би няма да го питам точно сега, ще го задам... ще го оставя за по-късно, да рефлектирате върху него, но идеята е следната. Ние искаме нашия модел да ни е максимално прост. И това откъде идва като цяло, оказва се дори това, нали се казва Occam's Razor общо взето, когато имате competing хипотези, препоръчителното винаги използвайте най-простата, защото тя е шанса много по-добре генерализира. И това в машин лърнинга е адски и валидно, поради простата причина, че нали, ако имате някакъв тип данни, не е нужно да правите супер сложна функция, защото утре може да дойдат нови данни, вие какво сте ги виждали, сте си направили модела адски сложен, изведнъж той вече ще се проваля в предикване. И цялата идея на машин лърнинга в този момент казва, окей, имаме някакъв модел, ще се стараем все пак да го правим колкото можем по-прост. Нали, ако не успеем, чак тогава ще го правим по-сложен. И всъщност как го правим по-сложен? Реално, за целта използваме една така регуляризация, която се казва
нали, regularization term общо взето на край. Някой има ли идея каква е цялата идея на, на тази регуларизация? Замалява коефициентите. Тоест, това, което казва колежката ви, нали, е, ако кажем, че имаме един много сложен полином, който сме си измислили, а х на 3 плюс, това дори не е сложен полином, нали, б х на 2 плюс c х плюс някакъв d, да кажем. Нали? Това ни е някакъв полином. Обаче се оказва, че този полином е единственото нещо, което ни трябва от него, за да начертаем права линия, е тази част от страната. Това, което ни помага регуларизацията, е всички тези коефициенти ние да ги занулим. Така че ако моделът ни всъщност е добре да е прост, той ще остане прост. Ако поради някаква причина се окаже, че моделът ни трябва да стане по-силен, тогава тези неща ще почнат да имат по-голяма тежест. И това е всъщност идеята на регуларизацията. Ние залепяме отзаде тези тегла W, които всъщност са ни коефициентите пред, нали, променливите. Реално казваме, окей, нали, ако ни трябва мощен модел, нека да дадем възможност да бъде мощен, но ако ни трябва прост, нека се стараем през цялото време да наказваме големи коефициенти. Тоест, те коефициенти, ако станат големи, имаме нещо отзад, което ни покачва загубата. Тоест, лос функцията ни нараства. Колкото по-големи коефициенти слагаме, толкова повече ни нараства, нали, загубата. Тоест, от една страна, имаме две сили. Едната дърпа към по-точен prediction, нали, т.е. по-ниска загуба, което може да включва големи коефициенти. Другото обаче казва, аз искам да държа коефициентите максимално малки, т.е. минимални, и, нали, ще наказвам всеки, който слага големи коефициенти. Колко от вас го разбрах това? Ще наказвам или ще ги махам? Ще ги наказваш, т.е. може да ги правиш малко. Ако решиш, да. Ако решиш, може да ги правиш и малко числа. Има ли някой въпрос? Окей. Еми добре, значи да кажем, имаме някаква така магическа функция A, която ни всъщност се грижи за регуларизацията. Въвеждаме едно нещо наречено ламда, което ни е силата на регуларизацията. Като идеята на този коефициент, това ще е нещо, което ние сами слагаме в алгоритъма. И то ще ни определя колко точно да наказваме големите тегла. Обикновено между 0 и 1. Различни типове регуларизация, с които ще се сблъскате, са L1, L2, ElasticNet. А също така по-нататък ще видите и по-модерните, които са преди планинга излизат, максимум регуларизация, dropout, а също така и баш нормализация и различни други техники. Но сега, предния път си, някой от вас може би си спомня, че имахме пак много сходни неща, L1 и L2, тогава беше за дистанция. Сега тук ги използваме като регуларизатори, нали, функцията използваме за регуларизация на теглата. Някой може ли ми каже между тези две функции, която е всъщност от ляво L1 и от дясно L2, каква е разликата? Хипотези, не е задължително да има тега. Това за дясно ме казва повече тези, които са високи параметри. Окей. Защото е пълно. Добре, окей, това какво значи? Че ако имаме някакъв тип outlier, нали, всъщност и тя ги наказва и повече. Окей, пак коректно. И сега, за да идеята пак на машина варинга, често ще се сблъскате в цялото моделиране с нови функции, с нови неща, които по някакъв начин трябва да видите как се държат. Нали. И това, което, нали, аз ви съветвам, е да вниквате в детайлите, защото те наистина имат значение. И затова, ако приемо ви питам как можем по-добре сега, имаме някаква идея за уравнението на L1, имаме идея за уравнението на L2, имаме идея как изглежда цялата лос функция. Някой има ли идея как можем да тръгнем да разбираме по-добре L1 и L2? Картинки. Добре, това е супер. Значи в машин лърнинга правилото е, и въобще и в deep learning, всякакъв data science, съветът ми е, визуализирайте колкото можете повече, дали тренировъчни данни, дали всъщност самите математиката за тях.
Ако си помните миналия път, нали, ако трябва да чертаем стойностите, които се описват от тези уравнения, реално получаваме в случая на L1, получаваме този квадрат, в случая на L2 получаваме този кръг. И сега, въпросът ни е следния. Имаме идея как да визуализираме примерно това нещо. Как цялото примерно се вписва с факта, че тук има две функции. Едната ни е функцията за загубата и всъщност това можем да наречем, че е втора функция, която ни е за реално тази регуляризация. Имате ли идея какво можем да направим като следваща стъпка, за да си представим как двете зависят едно от друго? Окей, аз събирането в смисъл, просто като числа, например. Смисъл да се покрият като числа, като нещо друго. А, супер, екстра. Това целях. Някой може ли предадете? Готова? Да. Значи, реално това е много добър начин на мислене. Ако си спомнят диференциални уравнения в Феми, мисля, че се каже Доприлов. Не знам колко от вас са го карали. Идеята е проста. Ако и как можем да разберем минимума или пресечната точка на две графики по-скоро? Примерно, две прави, ето тук се пресичат. Чисто аналитично, как можем да подходим към темата? Да вземем една точка. Окей. Да, т.е. по някакъв начин ги слагаме в едно общо уравнение, което примерно е равно на 0. Ако не съм точка. Да, точно така. Еми, окей, ние приемаме някакъв подобен подход тук. Казвам, окей, очевидно двете са ни в едно уравнение. Целим си, примерно, нали, минимума, т.е. L, нали, гледаме къде може да го направим най-добър. И плотваме тези две графики. Тук долу е всъщност графиката на самата регуляризация, както изглежда. Там по-нагоре е всъщност, ако имаме уравнение с two inputs, нали, т.е. две неизвестни, тета 0 и тета 1, то ще ни даде някаква функция, която при минимума ще е в една точка. Нали, тук съответно има две неизвестни, съответно скоро ще ни е някакъв да уплотнем по нормален начин на графиката, затова трябва да използваме този тип формат. Формата какво ни казва? Най-вътрешната точка на горния кръг е минимум на функцията, концентричните кръгове значи, че все повече тази функция нараства. Има ли някой, който не разбира тази функция? Как се описва на тази графика? Така, идеята в момента се оказва, че това, което се целим, нали, е по някакъв начин, ако това ни е минимум на тази графика, и горната синя точка ни е минимума на всъщност лос функцията. Очевидно ние трябва да намерим баланс между тези две неща, които се случват, така че да минимизираме цялата функция. И това се опитва да направим алгоритъм вътрешно. Като съответно лявото е за L2, дясното е за L1. И тук започваме да виждаме интересни неща на тези две графики. В левия случай това, което се случва, е забелязано при факта, че L2 загубата ни е с такава кръгова форма. Има доста интересни неща. Примерно, за да стигнем в някои от тези координати, тета, за да се случи така, че да имаме само тета 1 или само тета 2, трябва минимума на функцията да ни е точно върху някои от координатните оси. Тоест, как дефинираме sparse features, нали? Ако имаме, да кажем, това са ни тета вектора, имаме някакви стойности за тета, примерно това е sparse. Това не е sparse, нали? Защото sparse кога наричаме? Когато имаме, примерно едно нещо да е единица, всичко останало да е нули. Кога наричаме, че фичерите са ни sparse? Има ли въпроси тук? Значи реално L1 е по-склонно да
да смали един фичър, отколкото, скоро за един фичър, отколкото за много. Така. Това, което се опитва L1 в зад колисата да направи, е то поощрява всякакви sparse фичъри. Sparse фичърите за какво са ни... как можете да си ги представите? Представете си един recommendation алгоритъм. Нали, отваряте Netflix или Google Play, имате много recommendation и какво приложение да си изтеглите или какъв филм да гледате. Сега, тези предложения в случая, те са генерирани на базата на всички останали потребители, които ползват услугата. И това, което се опитва да разбере алгоритъм, окей, вие в кой профил най-добре фитвате, така че ви препоръчваме най-сходните неща на базата на всички знания, които имаме. Колкото повече поддържа sparsity алгоритъма, т.е. sparse features, толкова повече този алгоритъм ще научава изключенията. Нали? Sparsity ни помага всъщност да изучаваме изключенията. Нещо, което е супер изключение, ние някъде в невронната мрежа или в класификатора, то може да се запамети и да ни каже, окей, това е някакъв вид изключение на генералното правило. Когато имаме всъщност L1 регуляризация, много по-лесно имаме изключение. Много по-лесно изучаваме някакъв тип изключение. Има ли някой въпрос около това, какъв е смисъл на sparse features или въобще на L1 и L2? Така, тук пак се връщам към идеята, че при самия факт, че нали, зависимост от регуляризацията можем да забравим, приемам, че при L1 нещата стоят по-различно. За да имаме sparse features, нали, т.е. да имаме ситуация, в която примерно тета 1 е 0, а тета 0 е 1, примерно, това не ни трябва само да се случи с някакъв случай, в който минимумът е върху координатата 8. Много по-лесно вече можем да имаме ситуации, в които имаме това sparsity. Т.е. всички останали параметри са 0, а нашия, който е, където се пресича цялото нещо, е единица. Има ли някакви въпроси около това нещо? Съветвам ви, разгледайте си го примера вкъщи. Нали, грубо идеята е, че ако имаме L1, можем да го използваме всъщност и за да ни показва кои са ни най-важните фичери в алгоритъма. Т.е. примерно, ако кажем, че купуваме къща и да кажем тета 1 ни е square meters, а тета 2 ни е някакъв бит location, който сме енкоднали по някакъв начин. Или, айде не location, ами да кажем стил на къща. Като стиловете са ни числа от 0 до 5. Това са ни фичерите и в един момент се оказва, че алгоритъма ни казва, бе всъщност стила ни е най-важно. Т.е. при L1 регуляризацията, нещо, което е приятен ефект е, че при обучение после можете да разгледате къде кои неща са важни за алгоритъма. Т.е. кое според него е най-важното с приземане на оценка. То всичко останало ще нулира. При L2 има много по-голям шанс всъщност да ви направи нещо такова. 0,5 и 0,5. Или да кажа, айде това няма 0,5, това ще е 0,3, 0,7. Или някаква по-малка разлика. Дори, т.е. 0,4, 0,6. Т.е. нали, разликата с L2 е, че L2 ще работи малко по-различно, т.е. може да не генерира такива sparse features. Освен това, ако се върнем пак на L1, computation и това е най-идея по-неефективно, защото нямаме аналитично решение върху това уравнение. Докато при L2 е много просто, нали, да го диференцираме. И това също има някакво значение. Така, и понеже мисля, че доста се обляхме, само секунда да помисля нещо. Предлагам ви да направим следното нещо. Сега имаме един гост, спикър, който всъщност ще ви разкаже една много интересна програма. И след това можем да направим един малък нетворкинг. Като цялата идея на нетворкинга каква е, от една страна, че този гостуващ лектор всъщност ще можете да говорите с него. От друга страна, идеята е колкото се може повече ви сплотиме. Т.е. съветвам ви, говорете си един между друг. Между другото, само ви разбере малко изненадата за по-късно. Има пици и бира отзаде. Т.е. ще можете да си вземете пица, пиете бира и съответно си говорите помежду си. Това много ще ви помогне, примерно,
евентуално и ако тръгнете да си правите проектите, да си харесате с кой искате да работите, с кой искате да развивате модела и така нататък. Така че, според мен, този нетворкинг е доста важен и ви съветвам да се енгейжнете в него. Всъщност, гост лектора ще ви разкажа малко за него. Преди да оглави офиса на Uber, той всъщност е бил CTO на OntoText, която е от най-големите Machine Learning Oriented компании в България. В момента той е сайт лидер на Uber-ски офис тук в София. Отговаря за колко инженера? Над 20? 20? Да. Около 20 инженера всъщност отговаря за тях и в момента има една доста интересна AI програма, която ще ви я представя и ще ви разкажа повече за нея. И с това всъщност... Марин, привет. Мерси. Така. Само. И сега пичи бира. Мерси. Надявам се, че всички си починахте, че успяхте да се заредите с нова енергия, защото ни чака доста още работа. Много сложни ли ви се сториха нещата от лекцията при малко? Не. Добре, защото мен притесняваше, че може да съм загубил някой от вас. Ако имате въпроси, моля ви не се стесняйте да питате. Сега, надявам се, че си успяхте да си поговорите. Аз между другото, докато слушах някои от разговорите, някои от вас дори говориха, нали, ми задаваха въпроси по тази тема. Много ме радва, че вече почвате мислите по крайните проекти. Виждам, че доста от вас вече дори има собствени идеи. Ние супер много насърчаваме собствените идеи. Така че мислете си с кой ви е интересно да работите. Най-вероятно групите ще са между 3-5 човека, като 5 ще е по-скоро изключение, може би. Но започнете, мислите в тази насока, с кой искате да работите, по какъв проект искате да работите и така нататък. Друго нещо, което стана интересно, един от вашите колеги, реално, ако не се лъжа момчето най-накрая, дойде и ми показа нещо, което аз самия не бях виждал до момента. Това е един от най-новите курсове на Google. Той излезе преди седмица, аз съм или седмица и половина-две. Аз само го прегледах на бързо началото, но не успях да го видя. Това, което той ми каза, че всъщност има интересен пример точно за регуларизацията. И реших така импровизирано да ви покажа. Като цяло идеята каква е? Имате трениране на данни, това най-вероятно са фичери, доколкото разбирам, различните числа тук. И реално пускаме се тренира като епохи. И можете да видите какво общо взето се случва с тези фичери. Забележете как тези с L1 регуларизацията започват да симулират. Тези с L2 си остават някакви малки числа. А където няма регуларизация, си е малко по-различна картинка. И това е интересен пример, пак да видите как просто L1 ви потиква да нулирате това, да махнете всякакъв шум, където не е нужен. Тоест тези, къде са малки стойности, обикновено отиват по-скоро към 0, а тези, които са важните фичери, или по някакъв начин изпъкват. Така, това беше нещо, което беше интересно да ви покажа по-внимателно. Сега... Нека да направим тази модел. Сега, ние ще продължим с следващото нещо от лекцията, което е... Така, ние вече си говорихме за SVM loss функцията. Сега това, за което ще си говорим, е един друг тип лос функция, който принципно дори в Deep Learning е по-популярен от SVM-а. Но просто така ще ви представя нещата. Така. Добре, този тип лос функция се нарича softmax. И така, да се върнем малко към основната. Нали? Пак си имаме някакъв вид функция, която ни дава скор за различните класове.
И не се плашете от математиката, между другото. Сега ще се опитам да обясня колко мога повече на разбираем език. Ако имате въпроси, питайте. Друга идеята каква е? Взимате тази функция и тя ви изкарва някакви пробилки. Тоест, примерно, за клас 1, което, или клас 0, което да кажем е колка, ви дава примерно 33%. Това да е коректния клас. И начин по който това се случва, можете да го видите в онази формула. Сега, който е запознат с статистиката, знае горе от това как го прочете. Примерно при даден input хикс, нали, което всъщност ви е имиджа на клопса, и определен лейбъл, който в случая примерно вие казвате, окей, аз съм дал input хикс, нали, и ме интересува примерно първо за кола, какъв ми е скор. Той ги взима тези две неща и дава някакви пробабилити, което примерно може да е 5%. Като пробабилитито го изчислява с онази формула горе. После, това не е същото нещо, можете да го направите с input хикс и примерно лейбла котка. Дава някакви пробабилити, което примерно в случая може да кажем, че 75%. И най-накрая имате примерно с пак input хикс и лейбла жаба, примерно тук ще ви даде 20%. Така, цялото това нещо в статистиката е разпределение. Нали, това е някакъв бит дистрибюшън върху вариантностите, кой клас да бъде. Като съответно цялото нещо се сумира до едно, нали, което е стандарт. Идеята е пак на този softmax, начинът по който той работи, взимате класа, който ви вълнува, взимате му скора, експоненцирате го, нали, замахнете всякакви отрицателни стойности и после го нормализирате обратно, като го разделите на всички скорове, също експоненцирате. И това всъщност ви дава възможност реално от скорове да получите това процентово разпределение. И това всъщност червеното заградено се нарича softmax. Така. Еми супер, как го превръщаме това в лос функция? Идеята каква е? Имаме един клас Y за случая за тренировъчния дейтасет. Сме избрали едно изображение, което е Y и като лейбъл. И ние казваме, окей, за това изображение, което е X, искаме да видим какъв е шанса, нали, всъщност класа му да е правилния клас, който е YI. Съответно, ние се стараем тази вероятност да е възможно най-висока. Най-добрият случай е това да е 100%. Искаме да накажем всеки случай, който това не е 100%. Сега, това, което се случва, нали, реално имаме следния кейс. Ако това ни е вероятността, колкото по-висока е, толкова по-добре. Нали? 100% е най-добрият кейс. Обаче в същото време ние сега нас ни интересува всъщност какъв е лоса. Тоест как, ако случайно това не е правилно, да кажем, окей, това е грешно. Нали? Тоест трябва да сложим някакво пеналти на алгоритъма. И за целта всъщност за това взимаме отрицателния логаритъм. Ако си припомним логаритъма като функция, избира последния начин, някъде при единицата се нулира. Тоест 100% лоса ще е 0. Нали така? Под 100%, както виждате, ако става примерно 55%, лоса започва да нараства в отрицателни числа. И стига до минус безкрайност. Всъщност това е причината ние да вземем минус логаритъм. Така, нещо, което е 0%, е трябва да бъде 100%, ще му сложим супер голям лос. Има ли въпроси по това? Еми, softmax. Горе-долу, това е като накратко. Пак ако се върнем по формулата, взимаме просто ненормализираните... Първо взимаме ненормализирани probabilities. Окей, всъщност ги експоненцираме. И след това реално ги нормализираме, като ги разделим на всички останали скорове, които също сме експоненцирали. И това всъщност ни дава някакво число.
което примерно ако е 0,13 ни е коректния клас, т.е. 13% това да е котка, това очевидно не е добър prediction. И затова се получава някакъв лос, който приема. Така има случай 0,89. Въпроси? Окей. Сега тогава започвам да питам. Ако да кажем, че DALI го инициализираме с числа близки до 0, каква ще е стойността на лоса? Може би ще ми е по-лесно дори ако разпиша. Смисъл, най-лесно ще ви ако си разпишете тази формула и заместите с нужните числа. Тоест е там експонент делено на сбора. Където е какво ти е? Да, обикновено, за да спазваме конвенция, C вече ще са ни класовете. Тоест, ти казваш логаритъм. Нали скоро ти е 0? Едно върху C. Нещо такова. Където C са ни броя класове. Да. Окей, сега. Да, точно така. Тоест, ако разпишете формулата и кажете, окей, очевидно, скоровете ще са ни 0, ние взимаме E на степен 0, нали, защото всички скорове са 0. И после правим също сума от E на 0 за C класа. И съответно получаваме това. Така. Минус логаритъм. Да, и минус логаритъм, който трябва да добавите. Всъщност е истински логаритъм, нали си е с минус тук. Защото това просто ни е лоса функция. Добре. Сега, софтмакса, един вариант, който ще го видите е това. Други места може да го видите под името Cross Entropy Loss Function, където не е толкова по-сложно, но много е сходно, малко по-генеричен вариант. Значи, идеята на Cross Entropy Loss, нали, е общо взето мери разлики между distributions. Тоест, примерно, ако имате тук едно разпределение, което приема да кажем, че ще ви изглежда по този начин, приема 5%, 75%, 20% за различните три класа. Ако кажем, че истинското ви разпределение е това, нали, вие сега с този cross entropy мерите за всеки item в това разпределение, колко се различава от другото разпределение. Тоест, това е по-генеричната форма. Softmax лоса за момента, казахме, ако това ни е true item, ние само ще гледаме колко се различава, колко е далеч от истината. В други места може да го видите като cross entropy. Като цяло, малко по-генерична идеята. Пак, нали, ако имате тези две разпределения, cat lover word frequency и dog lover word frequency, приема колко пъти в чата си пише нещо за котки или за кучета, може да изгледа по този начин. И Cross Entropy всъщност ще ви даде възможност вие да сравните как едното разпределение се отнася към другото, нали, колко се сходи. Това е в Information Theory, между другото, се използва доста. Има един линк тук, който супер много ви насърчавам да го прочетете, особено за те, които им е интересно да гледат повече в темата. Реално цялото нещо произлязе от, мисля, че криптографии, как реално се сбиват повече, примерно най-честите думи, как да се кодират по такъв начин, че да вземат най-малко пространство при предаване на данни. Интересна е статията, която му е интересно, пак, нали, ще готвим да си прочете. Така, въпроси до момента? Good. Сега, ако трябва да сравним Softmax и SVM, какви са основните разлики? Някой може ли обясни горе какво се случва? От това, което сме говорили между Softmax и SVM, начинът, по който този има решение, какви според вас са основните разлики между двете лос функции?
в един случай расте експоненциално наказанието, в другия случай е линейно. Ами, не мисля, че смисъл. Реално експоненциалното расте, те нали в крайна сметка. Да, то е смисъл, не бих казал, че е точно така кейса. Значи той има алгоритъм, значи. Да, после. Да, сега, значи тук нещо, което е интересно, видите, нали, и двете произвеждат тези квадратчета. Softmax-а добавя нещо отгоре, нали, така че да превърне в проценти. Това, което на мен хареса, нали, беше всъщност частта за, за SVM-а. SVM-а реално това, което прави, физически някак, мачи да там. SVM-а това, което прави, реално при самата оптимизация, за която ще говорим след малко, това, което се случва, SVM-а в момента, в който се осигури, че нужният маржин е изпълнен, той спира да оптимизира. При SoftMax-а та оптимизация трябва безкрайно. Значи, ако имате едно разпределение, което изглежда по този начин, нали, това значи, че това, което се случва, SoftMax-а през цялото време ще продължи да вдига тази стойност и тези да ги намаля, нали, за да се доближи най-много до това. Докато един, примерно SVM, стигна ли до нужния маржин, казва, окей, I'm done. Мисля, готвен. А тук, примерно това ще се пробва като скорове да докара до минус безкрайност, а тук до плюс безкрайност. Нали? Така че всъщност се разпределя, да стане най-близко до това. Това ви е друга основната разлика, нали? Като съответно това какво значи за нас, значи, че примерно скоровете, които идват от SoftMax, ни дават някаква информация, за разлика от скоровете, които ни идват от SVM, не толкова. Истината, че и двете са минимум еднакви перформанс, нали, чисто ако гледате като категоризация, горе-долу са еднакви. Мисля, не бих казал, че има някакви съществени плюсове или минуси на едното или другото. Ако искате обаче да използвате някаква допълнителна информация от сорта, например, според теб не е тази категорията ми, която е колко, например, колко процента според теб е жаба. И в случая на SoftMax то ще ни даде смислен процент. Докато с SVM-а не е толкова. Тоест можем да използваме и output от другите класове, една идея повече и да му се договорим. Така. Като рейтап, реално имате някакъв dataset hits, нали, който е input features, y, който са labels, имате scoring function f, и имате различни loss функции. Като под loss функция винаги в machine learning, аз няма го казвам и смятаме, че слагаме регуларизацията. На финалните проекти, ако някой не си е сложил регуларизацията, ще го бием през ръцете, защото това е много важно. Така че всеки път, като говорим за loss функция, автоматично приемате, че има и regularization term, някъде там отзад е, независимо, че не го включваме. И общо взето това е за SoftMax. Така, тук вече бяхме. И сега продължаваме всъщност със следващата тема, която е оптимизация. Ако си спомняте, начинът по който да намерим как да изберем тези тегла W, всъщност се стоеш от две стъпки. Едната беше да намерим как да оценим колко добре се справи алгоритъма. Втората стъпка всъщност е да намерим как да правим теглата по такъв начин, че то да се справи още по-добре на следващия ход. И затова сега всъщност лека полека ще ви, нали, представим различни варианти за това. И представете си, че сте на едно по-романтично място, някъде в планината. И сте този човек тук. И не знам защо слайдове ми липсват. Добре. Сега, айде така ще го направим. Значи, да прескочим тази част, след малко ще се върнем на нея. Един много лесен начин, нали, как можете да си намерите подходящи тегла. Просто рандом сърч.
смисъл, почвате с едни рандом тегла, правите някаква оценка, вече имате кост функция, знаете колко добре се представя алгоритъма, правите след това нови тегла, оценявате трети тегла, оценявате пети тегла, оценявате, правите го колкото пъти искате, като намерите най-добрата оценка, я запаметявате и продължавате напредване. И всеки път, що намерите по-добра оценка, апдейтвате. Сега, това работи, не ви го препоръчвам, но работи. Сега, за 10 класа, акюрисът му е над 10%, което е добре. Също време сте тодиарто 95%. Така че има разлика за запълване. И сега се връщаме на романтичната картина по този повод. Вие сте този човек тук, където да кажем, че тази лос функция, която ви разказах, нали, тя описва някакъв вид пространство. Ако е двумерно, тази лос функция има някакъв, нали, то все пак си е функция, съответно си има минимум. Нали? Тоест, примерно, ако почва е така, това е глобалния минимум за тази лос функция. Сега чисто като, ако гледате това лос функцията L, нали, която всъщност ви помага, е нещо от сорта на F от X, W. Нали? Вашата цел е да намерите такова W, че лос функцията ви е минимална. Тя не винаги ще е 0. Дори трябва между много рядко ще е 0. Нали, зависи някои неща, за които по-късно ще говорим. Но реално цялата цел на вас ви е да намерите такова W, така че лос функцията ви стигна нейния минимум. И сега въпросът е следния. Ако си представим, че това не е една променлива X, а тук ви е лос функцията L, нали, като такова, нека кажем, че имаме две променливи, примерно тета 0 и тета 1, което ви дава вече триизмерна картинка, което буквално можете да си го представите като планина. Имате една планина пред вас и вашата цел е да стигнете в най-ниската част на тази област, която можете, в смисъл, която е, нали, всъщност тук. И моят въпрос е, прямо вие бивайки на тази планина, нали, така и махате си сетивата, т.е. не можете да гледате, защото ако можете да гледате, неща стават супер лесни. Но се оказа, че в дълбоките невронни мрежи не можеш просто да видиш къде ти е най-ниската точка. Т.е. нямаш супер виженари, който прямо в анализа често имаш. Но съответно доста от вас съм сигурен, че са виждали функции, които дори не искате да ги гледате за оптимизиране, видите къде е на минимума. И съответно забравяйте за този супер вижен, т.е. примерно, че можете да видите една така графика и кажете, тук ми е на оптималната точка. И кажем, вие почвате от някъде тук. И в случая на планината почвате от някъде, нямате видимост. И сега трябва да вземете решение. На къде ще тръгнете, така че намерите този минимум. Каква стратегия можете да използвате? Вие като човек в някаква планина искате да намерите най-ниската точка. С затворени очи. Надолу. Как дефинирате надолу? Добре, Дино има една доста интересна идея, просто ляга и на къде падна. А как определяте нагоре и надолу? Ами ще това е някакво сърки, ако е по-надолу. Окей, това, което предлага колегата ви, представете се, че аз съм тук. И седя и се опитвам да разбера на къде е надолу и на къде е горе. Правя стъпка, окей, това е надолу. Тук е еднакво, тук е еднакво, тук е еднакво. Натам е надолу. Сега, нали, не искам да се блъсна страната, но точно след това го повтаря. Сега. Всъщност това е най-основната идея на gradient descent. Правите някаква стъпка, нали, в някаква делта и гледате на къде е надолу. Въпрос ми. Добре, следващия ми въпрос. Всъщност това не е въпрос. Първо да дойда от тук. За целта какво може да използваме в анализа? Всъщност това, което колегата предложи, имате някаква функция, добавяте някаква малка стъпка H, нали? Слагате като, примерно, ако сме тук, имаме X 0, добавяме примерно някакво H, нали, го добавяме и това ни е стъпка. И гледаме, окей, това надолу или някакъв друг посок. Съответно начинът, по който можем лесно да го видим, взимаме стойността, която ни е била тук, взимаме новата стойност, която е x плюс h и гледаме това реално дали се получава надолу ъгъл или нагоре.
Това е буквално дефиницията за произвол. За първо произвол. Така, ако имаме много измерения, на които можем да тръгнем, съответно нещата стават една идея по-сложни, но не чак толкова. Просто си избирате една посока, фиксирате, нали? Мисля, че повечето от вас са завършили анализ 2, може би къде случиха. Окей, супер. Значи няма много да ви обяснявам, но имат идея как се правят partial derivatives. Същата е логиката, просто си фиксирате една посока и казвате, тук аз сега ще тесвам натам. Сега съответно, където наклона ви е негативен, т.е. числото ви е негативно от тази сметка, това имате наклон надолу. Нали, съответно анализа ви казва, положително първо произволно значи функцията расте, отрицателно първо произволно значи функцията намалява. И това всъщност го използвате и тук. Как това изглежда? Примерно имате някакви тегла W, които са ви, да кажем в началото, напълно рандом, изчистили сте с код функцията ви някакъв лос и съответно започвате да се питате, окей, това добре ли е, не е ли добре, как мога да го оптимизирам по-добре и така да. И ми добавяте хаш, примерно, което е 0,001. Изчислявате градиента, нали, с тази формулка. Получавате някакво число, очевидно това има как да се свали, защото получавам отрицателно число. Окей, следващо. Добавяме хаш, изчисляваме 0,6, очевидно това няма да го сваляме, това ни е нагоре ще ни занесе в функцията. Това е точно 0, значи е равно, но сваляте идеята, продължавате надолу, абсолютно за всички останали W-с. Това не е най-оптималното, може би, както вие се усещате, защото примерно ако тук имаме колко W-та, може би 10 или не съм сигурен, 5-6-7. Ако имаме 5-6-7 W-та, това да, горе-долу работи. Обаче, очевидно, ако имаме 2000 W-та, което е много често кейс на Machine Learning, това го направим 2000 W-та под всички тренировъчни данни, които спокойно може да са ни над милион, и сметката става дебела. Съответно, това е не е супер бърз начин да се правят нещата. Но нека се върнем към идеята. Това е функция. И ние искаме някакси да вземем производната. Слава Бог, Ньютон и Лайбниц, ако не се лъжа, са ни помогнали за това нещо. И са ни казали, абе, има и начин аналитично да ги научиш те неща. На къде ти е градиент. И всъщност това е идеята. С прост анализ, нали, в някакъв смисъл, може да извадите с една операция, не с една операция, но с една сметка, така да кажем, на умножение на матрица, може да извадите градиента за всички, всъщност всички dimensions. И това ще ви спести много време и проблеми, ако имате адски много W-с. Тегло. Има ли въпроси до момента? Сега, следващия път ще задълбаем малко повече в това реално как се изчисляват тези градиенти аналитично, как се подходят към цялата ситуация, нали, при дълбоки невронни мрежи, защото това са комплексни функции. Оказва се, че има начини, въпреки това, да се раздроби цялата сметка по такъв начин, че вие винаги да можете да направите тази сметка. Но ако трябва да обобщя, numerical gradient се наричаше първото. То апроксимира, по-бавно е, но е супер лесно записан. Там нямате грешка. Ако искате да правите аналитичен градиент, обаче има разлика, защото той примерно е точен, бърз, но е error prone. Защото в крайна сметка вие като хора трябва да кажете, окей, тази функция, първо ти произволно ще избира така. И съответно вие при дълбоките невронни мрежи ще говорим следващия път. Начинът по който се правят нови компоненти, как ги абстрахирате нещата, реално единственото, което може би ще трябва да правите е да разбирате как те се диференцират частично. Но това следващия път. В практиката, как можете да гледате на двете неща? Numerical gradient са ви един много хубав юнит тест. Той е много трудно да сбъркате и универсален. Независимо каква функция имате, вие просто взимате една стъпка и измервате. По-бавно е. Но става, работи за всяка функция. Ако сте си писали някакви си ваши нали, начин да изваждате аналитични градиенти, в повечето deep learning библиотеки, повечето неща, които са за преизползване, нали, известните компоненти, те си идват с
тези сметки, нали, си знаят как да си ги правят. Обаче вие, ако си правите своя собствена, ще трябва да знаете как ще се диференцира. Трябва да го напишете. И съответно, ако си правите ваш собствен мини-модул в една невронна мрежа, с едно много леко блокче, както го показахме предния път, вие ще трябва да знаете как си правите такива сметки за изчисляване на аналитичния градиент. Съответно, можете да правите грешки. За да можете лесно да видите дали сте направили грешка, използвате numerical gradient, нали, и гледате дали с епсилон разстояние от това, което вие сте сложили. И това също ми позволява да имате някакъв много прост unit тест. Това е в практиката, горе как се прави. Като вкарате нови компоненти, което между другото най-вероятно на вас няма да ви трябва. На мен, може би един път ми се е налагало. Не видях супер полза. Си се усвен, че е колко става по-красив. Да. Но има и други начини, да го абстрахирате. И така. Естествено, ако имате тотално нова функция, вече си е необходим. Тоест, модел, който сте измисли. Сега. Връщам се Vanilla Gradient Descent, как би изглеждал. Имате някакви градиенти, които ги евалюейтвате. Нали, понзи модел, който е аналитичния. Те ви дават градиентите. И следващото нещо, което става, запомнете, ако си припомним, ние имаме някаква идея на къде е надолу, в коя посока постъпим, ще отием надолу. И сега въпросът е каква стъпка правим. Може да правим една такава миша стъпка, може да правим и голяма стъпка. Нали? Всъщност това виждате и в колата. Имате някакви градиенти, които ви казват коя посока е надолу, примерно. Имате и step size, който примерно ви позволява да стъпите малко или да стъпите много. Step size е хиперпараметър. Това е онова нещо, за което си говорихме миналия път. Това е нещо, което вие сами ще трябва да сложите в модела. Обикновено това е първото нещо, което е хубаво да определите какво да бъде като стойност. Защото ако това не ви е коректно, или тренирането може би адски дълго, или пък, нали, представете си, примерно, че сте тук, искате да стигнете тук, обаче step size ви хвърля е там. Нали. Тоест, спокойно може да се случи, ако имате твърде голям step size, вие да отпиете тук и вече минимумът, който намерите да е тук. Не. В смисъл, overshooting this или по-лошия вариант е дори е този. Където имате такава функция. И реално по някакъв начин вие виждате на къде е надолу, обаче правите някакъв супер голям степ, супер голям степ, супер голям степ, супер голям степ и то всъщност вместо да отия надолу, отия само надолу, а надолу. Има проблеми при лош степ сайз, затова е принципно, ако не е първо да го фиксирате и после да се видите за останалите неща. Good. Gradient descent, примери в реалния живот. Това топче прави gradient descent. Тази котка намира оптималното решение. Малко се изплаши. Не, браве. И на мен се случва, взема кара. Сега по-сериозно. Пак ако трябва да се представим цялото поле от решение на лица, стойността на тази функция по някакъв начин. Ако се представим като някаква такава равнина, тук виждате стойността най-висока в червените точки и най-ниска в сините точки. Както виждате, примерно в Machine Learning се оказва, че в много случаи може да имате повече от един минимум и не винаги ще свършвате в глобалния минимум. От специално при невронните мрежи това не е такъв проблем. При обикновения Machine Learning е сравнително проблем. Но тук се занимаваме с Deep Learning. Оказва се също така, че в зависимост от какъв алгоритъм изберете, някои от тях ще са по-лесно ще засядват в някакви локални минимуми, някои по-трудно. И за целта всъщност мога ви покажа и разлика между това алгоритъма. Всъщност това си е стандартен gradient descent, ако не се лъжа. Общо взето той се тръгва от някъде, намира си пътя, да кажем, че червената е най-ниската част в случая по-скоро и то си отива към минимум. Тук са още два алгоритъма, пуснато същото. Забележете как има огромна разлика по начина, по който се движите. И как дори това, че е тръгнал на много страни, в началото стига пори в оптимум.
След това някакъв вид тизър за горе какво следва нататък. Има различни оптимизатори, които по различен начин взимат тези решения. Някой прием карат неща от физиката от сорта, ако аз съм се засилил супер много в една посока, може би не трябва лесно да спирам. Тоест, ако имам някаква локален минимум, нали, може би трябва да имам сила да го прескоча. И така нататък. Това са различни начини, по които те оптимизатори се правят и за които най-вероятно ще говорим за какво нататък. Добре. Всъщност има ли въпроси тук? Добре. Сега. Обаче, какво ви покажа всъщност в момента? Целият алгоритъм как работи, минавате през всички тренировъчни данни, вадите някаква оценка, вадите градиенти, правите стъпка. Това е страхотно, обаче при deep learning имате милион данни. Примерно. 2 милиона данни, 5 милиона данни. Вие за да направите една итерация, ще мина доста време. Съответно се оказва, че това специално в deep learning не е най-добрият начин да се подходят на проблема, просто защото има много бавен feedback loop към вас. Нали? Както нещо грешно се изчислява, вие ще убиете след час. Не примерно след минута. И идеята е проста, сега това някои го наричат mini batch stochastic gradient, gradient descent, някои го наричат mini batch gradient descent. Някои го наричат грешно stochastic gradient descent според мен, защото просто stochastic gradient descent е малко по-различна, сега ще я ти кажа защо. Но накратко това е идеята, можете да видите под сходни имена. Идеята е, вие си избирате един mini batch от целия ви training dataset, който примерно, ако имате 1 милион пример, казвате, аз ще гледам само 500 от тях. Или всъщност обикновено е да е кратно на 2, просто защото в компютрите, както знаете, memory allocation, всичко такова ви оптимизирано за степен на двойката. Тоест 2, тоест 32, 64, 128, 512, нали, това са кои числа за batch size, кратно на двойка. Взимате си така 512 примера, които по рандом принцип ви избирате, казваме така, дейтсета, но това може да стане по два начина. Или имате целият дейтсет, нали, и на рандом принцип си семплирате 512 примера. Или имате целият дейтсет, шъпълвате го и почвате си взимате подред. Обикновено се ползва това, т.е. предварително си рандомизирате дейтсета и после минавате по него. Като едно минаване в целия дейтсет, в бъдеще ще го наричаме епоха. Сега тук не съм го спробвал. Следвате, ще го видите в бъдеще. Минаването с едно цялото парче се нарича епоха и обикновено на края на една епоха се рандомизира на ново. Нали, за да не стане някакво върхитно по някакви други причини. Или да фитне по някакви зависимости, където си намери в тази подреда. И така, значи сега, ако ви има алгоритъма, той е с един ред по-дълъг, просто има едно sampling training data, където има sample size и това. Избирате си примери, подавате ги, изчислявате градиентите и правите стъпка. Нищо, кое знае колко по-различно. Общо взето, разликата в начина, по който се случват нещата, тук ще ги видите трите варианта, за които ви разказах. Bus gradient descent, си представете, то е цялото нещо, което е минавате през целият дейтсет, изчислявате градиенти, правите стъпка, това е тази функция тук. Както виждате, тя най-плавно върви към оптимум. За тя общо, защото минавате през целият дейтсет, правите чак когато правите една стъпка. Сега, при стохастичния градиент десент взимате само един пример, правите му оценка, правите стъпка. Обаче на един пример можете да нямате добра видимост за това на къде е нагоре и къде е надолу, защото той може да е outlier. И това, което се случва, че горният пример там на зигзаг, на супер зигзаг поведение, е точно такъв случай, в който имате N размер, нали, от 1. Тоест взимате само един пример, оценявате градиента, правите стъпка. И съответно то може много повече да прави зигзаг неща, защото съответно ако попадне на outlier, ще отиде в другата посока дори, не е изключено. Ако имате, примерно, mini batch gradient descent, то е някакъв компромис помежду си, между двете, нали, казвате, окей, аз няма да гледам само един пример, но няма да гледам и целият dataset, ще си взема част от него, която, както говорихме, може да е 512. И тогава взимате те 512 рандом избрани примера, правите им оценка, вадите градиенти и правите стъпка. И както виждате, това е всъщност най-дясната линия. Пак има някакво зигзаг движение, обаче много по-малко. Втората стъпка следващия, обаче взима.
Моля? Да. В смисъл, в този случай тук, нали, в тези стъпки, взимаме нов мини бач, а тук, примерно сме минали през целият датасет, в най-долния пример. Тоест, да, просто минаваме отново. Защото ние няма да стигнем най-вероятно при първия път, като итерираме през тези данни до минимума. Затова просто го даваме, докъде решим, че има смисъл. Кога ще решим да го спираме, ще е нещо, което ще си говорим по-нататък. Така, тук има едно готино демо, което на мен доста ми хареса. Пак идеята е, има някакъв начин да си вадим decision boundaries. Тоест да ги видим как изглеждат. Така, значи, можем да ги рандомизираме тези тегла. Нали? Разбирам. Добре, само да превключа. Така, можем да ги рандомизираме тези тегла по някакъв начин. И съответно, нали, от една страна датасета ни е рандомизиран, от друга страна самите тегла са рандомизирани. Е, тук се вижда как поместим W-то. Decision boundary-то почва да се мести, ако увеличаваме нещо. Стрелката на дясно показва, че всичко от дясната страна, всъщност класификатора ще го приеме за син клас. Нали? Имаме, например, ако single parameter update правим, нали, то реално започва да се движи и се ги нагажда. Т.е. теглата ги оптимизира по някакъв начин. Можем да увеличим step size-а. Е, сега, примерно, го сваляме супер голям. По-голям. Всъщност това не е екстремно голям, нали? Съответно все пак се справя, може би не толкова оптимално. А ако имате много малък размер, просто ще ви отнема много повече време. Тоест, примерно, ако започнем repeated update, сега сме сложили много малък step size. И това си отнема време. Затова казвам, нали, step size е хубаво да го погледнете в началото, защото иначе ще ви отнема адски много време. Така, ако го увеличиме, вижте колко по-бързо започва да се намира нещата. Тоест, step size наистина има значение, ако е твърде голям, съответно може и никога да намерите оптимално решение. Така, имате и друго нещо, нали, което е регуляризацията. Ако имаме супер силна регуляризация, имаме проблем, нали, защото... Нали, е реално в един... Тоест, в този момент регуляризацията толкова много репресира, ние толкова много се фокусираме върху регуляризационната част на модела, че ние забравяме всъщност, че ни е важно да минимизираме една функция. И това, което се получава, тогава всъщност оптимизацията не е смислена. Ако имаме твърде малка регуляризация, проблемът, който можем да се сблъскаме обаче е overfitting. Това нещо, за което ви говорих, че то толкова перфектно ще си напасне decision boundary-то, сега тук на силичи ясно, нали? Но толкова ясно ще обърпит на тренинг дейтасета, че в бъдеще може да се окаже, че не ви върши работа в практика. И така, в смисъл това е груб идеята. Вижда се как, примерно, местим bias term-а, който, нали, е това нещо тук, в случая на линията, това ни мести самата линия, нали? Наляво и надясно в случая. Ако преместим самите тегла, започваме да ротираме. Тоест, въобще, това, което ви казва, нормалната ви не е агресия. Нали? А коефициента ви е за някакъв наклон, Б коефициента ви е за някакво позициониране на самата карта. И така, може да го разгледате. Той пример е в лекциите, е включен и да видите за какво става дума. Така. Всъщност, мисля, че да. Ами добре, значи това е общо взето за тази лекция. Имате ли въпроси? Като добъднете, докарим минимум после как излизаме. Или това е друга тема? Ами така, въпросът е, ако добавим в окарим минимум, как излизаме, доста от те оптимизатори си така се правят, че те намалят шанса да се заклещат в окарим минимум. Като стигнем лекцията за оптимизатори, ще говорим по-детално. В невроните мрежи ще отказва, че толкова е на гъното пространството и толкова много минимум има, че понякога дори това не е най-големият проблем. Тоест,
поне в дълбоките невронни мрежи и локалните минимуми се смята за доста по-малък проблем. Нали, към основен машин лърнинг модел, може би заради цялата нагъната с на хиперъргнината. Тук като имаш около 1000 параметри нагоре, някъде ме скот мога да върши конкурс, което ме напълни с това, това да се което преди и по-дин. Да, и това го има. Други въпроси? Стохастик е все едно мини бач с размер 1. Да, точно. Стохастик е все едно мини бач GNSN с размер 1. Бач ти е с размер 1. Други въпроси? Ако няма, следващия път ще говорим, най-вероятно ще почнем да влизаме в невроните мрежи и в backpropagation. Сега, начин по който говорим е, за някой може да е малко по-бавен, но за мен е много важно да ги хватите неща от основи и наистина да разберете каква е разликата между едното и другото. Една функция за какво се използва, едно нещо, един алгоритъм за какво се използва и така нататък. В следващата лекция ще запълним според мен една от последните най-важни части в един такъв алгоритъм, който е как всъщност става целият backpropagation при няколко нива няколко слоя в невронната мрежа. Тоест, примерно, като имате много по-комплексна функция. И според мен, вие ако имате тези знания, които са по-фундаментални, тук там нататък, нали, различните модели ще е важно да разбирате горе как работят, но нали, ще е много по-малък шанс да ви се губи наистина детайлите в някакви ситуации, да можете да разберете защо един модел е по-добър от друг. Тоест, това, което в следващата лекция дори бих казал, че ще подаваме, ще е супер важно като фундаментал, защото просто ви даде възможност да наистина влизате в детайлите, а не просто копирате и пействате някакъв код от интернет. А сега продължаваме с всъщност първите lab exercises, които ще имаме. Колегата Никола Телушанов всъщност ще помага доста активно в тях. Никола всъщност е част от екипа на LeanPlan, като е може би един от първите хора, които работи върху ML модели, които те правят. Пак LeanPlan са компанията с български основател, която трябва мисля, че над 40 милиона последното финансиране. Да, над 40 милиона последно финансиране, общо може би над 150 или 100? Не, към 90. Да, към 90 милиона, над 17 милиарда на ден събития през тяхната платформа. Много интересно това е в тези отношения. Най-вероятно дори те ще ни гостуват под подобна форма в Uber. Но да, възползвайте се от факта, че Ники помага с тези упражнения, нали? Хем за да задавате въпроси, аз най-вероятно също ще бъда тук. И хем да го разпитате за по-интересни неща, около LeanPlan и други неща. Да, мерси. Това.